Кой започва? Да. Добре. Аз започвам. Той започва. Здравейте, ние сме Touchdown. Аз съм Лора Караджова. Аз съм Сантра и вие избирате кой от нас ще направи дуета с Starcross на този сайт. Абе, според мен май ще е Лора Караджова. Не, направете така, че Touchdown да спечелят, моля ви се. Само аз няма да спечеля, така или иначе, така че...